Здравей! Радвам се, че се записа за 5-дневното безплатно предизвикателство справяне с страховете през бременността. Ако искаш да получиш обаче още повече стойност и да се насладиш и да използваш на максимум тая програма, ти предлагам да се запишеш за VIP пакета, който съставих специално за теб. В него ще получиш записи и за 5 дни видеята, които са заедно с медитациите и с упражненията, които са включени вътре, за да можеш да ги правиш по всяко време, което ти е удобно. Освен това, след самите лекции ще има безплатни, допълнителни, вътре включени в пакета 40-минутни коучинг сесии, в които ще отговарям на различни въпроси и ще дам още други полезни упражнения. Не забравяй и, че най-важното, което се включва е самият тренинг, справяне с страховете през бременността, който съдържа 9 теми с много полезна информация и също още 10 различни упражнения за преодоляване на стреса, тревожността и страха. Те са качени в специалната платформа, която имаш постоянен достъп до тях, когато ти е удобно. Освен това, Viber група, в която по време на цялото предизвикателство и след това ще мога да отговарям на всякакви въпроси, които имаш. И нещо много специално, което също е включено в VIP пакета, е карти с утвърждения, които можеш да ги принтираш и след това да ги използваш винаги, когато ти е необходимо. Освен специалната работна тетрадка, която е тъй или иначе в пакета с упражненията за предизвикателството, има една допълнителен дневник за бременността с още много полезни и упражнения и различни начини за следене на бременността и записване на важните и ключовите моменти. И бонус книгата Сърце в утробата, в която е описано доста за пренаталното развитие. Има и втора бонус книга, която е Храненето и спорта през бременността, където да разбереш какво точно да правиш и как да дадеш максимума на твоето тяло. Това са нещата и една допълнителна бонус консултация, в която може да обсъдим и да ти помогне да направя така персонализиран план за тебе, за да имаш една хармонична, осъзната бременност, без страхове, без тревожност. Разгледай отново нещата и ще се радвам да вземеш VIP пакета и да се видим на живо в тези VIP коучинг сесии. Прекрасен ден, скъпа бременна!